Покрай предстоящите празници, много технологични брандове пускат на пазара интересни бюджетни и не чак толкова бюджетни предложения за телефони. От друга страна, телекомите пък в желанието си да спечелят още клиенти, пускат примамливи оферти с абонаментните им планове. Един от тях е и чатърския телефон, който сме решили да ви покажем в това си видео ревю. Уважаеми зрители на DigitalBG, представяме ви Samsung Chat 357. Още от самото наименование идва и асоциацията. За какво предимно ще се използва телефона и към коя възрастова група е предназначен? Да, именно това са тинейджерите, които са като сраснати с телефона си, при който офертито е задължително. Както знаем, Samsung и преди това бяха анонсирали подобни устройства от чат серията с моделни абревиатури 335, 222, 350 и други. Хубаво е да поясним още от сега, че 357 не е смарт телефон, но за сметка на това има няколко преимущества, които го изтъкват. На първо място, осезаемо ниска себестойност и едновременна поддръжка на две микросим карти. Това подсказва логото Duos, централно разположено на лицевият панел. Цветовите варианти са два – бял и сребърен. Би ни се искало предвид това към кого е насочен продукта да има и розово, жълто, синьо и други тин цветове, но уви. Щом Samsung са преценили, явно това не е правилната стратегия. Като габарити телефона е висок 111,9 мм, широк 60,4 мм, точно колкото кутия дълги цигари. Различна е само дебелината – наполовина, или ако трябва да бъдем точни – 11,5 мм. Теглото също е под средното за този клас – 95,5 грама. Дисплеят на чат 357 е TFT с диагонал от 2,4 инча и резолюция 320 към 240 пиксела. Това прави приблизително 167 точки на инч. Непосредствено под екрана се намират 4 спомагателни бутона и контролен джойстик. Характерното при него е, че просто трябва да плъзгате пръста си, за да движите курсора на екрана. И така стигаме до любимата екстра на пристрастените към чатане и SMS-и. QWERTY клавиатурата е със стандартно разположение – 3 реда по 30 бутона и четвърти с още 7 спомагателни. Размера на бутоните е 4 на 6 мм. Пасва добре на човек с малки пръсти. Повърхността им е твърда и не предполагат бърза амортизация, както гумените при натискане с ногти. На задният панел, освен говорител, намираме 2 мегапиксела камера с резолюция 1600 към 1200 пиксела. Светкавица няма, но чрез софтуера можете да изберете режим за снимане. Именно снимка, направена с него, можете да видите в текста непосредствено под видеоревюто ни. Разглеждайки периферията на телефона, намираме 3,5 мм изход за аудио в горният край, а до него microUSB, скрито под гумен капак. Вляво пък е курсора за звука и гнездо за закрепване на връзка. За бежичната връзка с външни устройства се грижат Wi-Fi 802.11 и Bluetooth версия 3.0, комбиниран с A2DP. Samsung Chat 357 все пак има CPU и т.е. тактова частота 208 МГц. Интегрираната памет е 34 МБ, но пространството за съхранение на данни може да нарасне с до 32 ГБ посредством четеца на карти памет microSD. Захранващата батерия е литиево-ионна с заряд 1000 мАч. С нея 357 може да издържи 11 часа и 40 минути активни разговори или 400 в режим на изчакване. Цената на чатърския телефон към момента в България при кешово плащане е около 160 лева. С абонаментен план към мобилните оператори цената обаче може да спадне до 60 лева, а с най-скъпите тарифи дори да бъде като подарък.